Здравейте, Еми съм и този път ще говорим за скръб при онкоболните. Скръбта при онкоболните е сложен и непрекъснат процес, който започва с поставяне на диагнозата и продължава по време на лечение. Тя е също част от терминалния завършек на болестта. Какво представлява скръбта при нас, онкоболните? Тя включва скръб поради факта от загуба на здраве, също така поради ограничаване на физическите способности. При някои видове рак физически се отстраняват органи, които ни определят като пол, което може да доведе до срам или намалено самочувствие, основано на телесни дефекти, които са възможни да последват от хирургическите процедури. Също така може да настъпи дезориентация от това, кои сме всъщност като пол, или чувството на загуба на полова принадлежност и на това, че може вече да не сме харесвани. Има трудности понякога сведени до невъзможност да се изградят бъдещи планове в личен или семейен аспект, загубата или ограничението на чувството на независимост. Всичко това често причинява гняв, страх и тъга. Какви са по-честите причини за стрес при онкоболните? Това са наличието на хоспитализации, понякога неколкократно, стрес от непрекъснатите срещи с медицински работници и медицинските тестове, страха от неизвестността, страха да очакваш и да знаеш, че нищо не е в твоите ръце, страха от финансови разходи и ефекта върху семейството, невъзможността или намаляването на трудоспособността, оттам чувството, че може да сме в тежест на околните, наличието на физическа болка, продължителността и тежестта на лечението. Какво трябва да се направи? Потърсете подкрепа. Използването на онкологични социални работници, психолози и групи за подкрепа може да помогне за справяне с последиците за психическото здраве на онкоболните. Грижете се за себе си. Фокусирането върху физическото здраве, включително хранене и леки упражнения, може да помогне за справяне с емоционалния дистрес. Обсъждане на нуждите. Обсъдете страховете си, като страх от повторение на болестта или смърт, с приятели или здравни специалисти. Това е от изключително решаващо значение. Скръбта често се появява отново на важни етапи, като например завършване на лечението, прегледи или промени в прогнозата. Това е естествена реакция, която варира значително и изисква индивидуализирана подкрепа както за пациентите, така и за техните семейства. Бъдете осведомени за този важен фактор, когато сте изправени пред него. Той е част от диагнозата и лечението и влияе на прогнозата на заболяването. Не игнорирайте наличието на скръб и потърсете помощ. Следете нашите групи за медитации, които ще ви помогнат на емоционално и психическо ниво. Групите за физически упражнения, които ще ви помогнат да възвърнете физическата си форма. Моля, следете видеята с Кристин Латиф, магистър по философия от Университета Климент Охридски, София, и магистър по фамилна и семейна терапия от Университета Тюро в Калифорния, която има допълнителна специализация в лечението на скръб.
Потърсете безплатни консултации на чата с нея. Бъдете осведомени. Благодаря ви. До скоро!